Не се откъсвайте от екрана, защото докато напредваме в това видео сафари, ще станете свидетели на голямата скрита сила, която притежават магаретата. В този клип имаме един малко необичаен сблъсък. Виждаме хиена, която се разхожда около магаре с цел да захапе опашката му. Но магарето не стои безучастно, а също реагира, захапвайки съперника си отзад. След това, в следващ кадър, виждаме как магарето успява да захапе хиената за врата и именно там придобива пълен контрол над противника си. Хиената се опитва да се защити или поне да се освободи, но това е напълно безполезно. Магарето не изглежда да има намерение да я пуска, докато не научи урока. Тази ситуация показва реактивността на магарето при непознат посетител с по-малки размери. Лисицата, може би търсеща възможност, се оказва лице в лице с магарето. Конят много бързо поема инициативата и успява да накаже малкия посетител строго. Магарето го хваща с устата си и започва да се върти в кръг около арената, разклащайки малкия си съперник. Минути по-късно моторист минава наблизо и спира да наблюдава срещата, вероятно съчувствайки на тази лисица и благодарейки, че не е на нейно място. Това без съмнение е сцена, която подчертава големите. Това вероятно е една от най-необичайните сцени. Кайман, движещ се предпазливо в близка зона, се среща с магаре, което не изглежда склонно да му позволи да премине. Магарето обикаля Каймана с любопитство, но и с много предпазливост, държейки безопасно, но предизвикателно разстояние. Кайманът, който обикновено контролира ситуацията в своята среда, извършва атака, но магарето бързо я избягва, оставяйки рептилията изненадан от смелостта му. Сцената е свидетелство за това как магарето може да се изправи пред непознатото, просто като разчита на своята смелост. В нашата следваща среща се сблъскваме с друга хиена, която е направила ярката грешка да се изправи срещу магаре, но както може да се очаква, нещата не се развиват благоприятно за нея. В рамките на секунди магарето реагира, като леко захапва врата и, по-точно, тилната област. Технически беше меко, но за тази хиена болката беше достатъчно силна. Толкова силна, че едва се освободи и избяга панически. Много се съмнявам, че е останала с желание отново да тормози това магаре. В тази последна последователност виждаме атлетичните способности на магарето под натиск. Група вълци се опитват да го преследват, но магарето използва своята скорост и отличното си познаване на терена, за да създаде дистанция. Тича решително и в моментите, в които вълците се опитват да се приближат, знае точно как да завие и да запази своето пространство. Преследването завършва с магарето в безопасност, което доказва, че неговата пъргавина е много по-голяма, отколкото мнозина вярват. Идеален завършек, за да разберем защо тези животни са толкова възхвалявани на полето. Сега се срещаме с друго магаре, което реши да даде болезнен урок на една хиена. Изглежда, че хиената го е притеснявала, затова магарето решава да захапе главата и здраво. Хиената се движи наоколо, опитвайки се да го премахне от себе си, но магарето не изглежда да има намерение да я пуска. След дълго време, хиената успява да се освободи и бяга колкото се може по-бързо от това магаре, което между другото започва да я преследва, но клипът свършва точно там. Два кучета, може би водени от любопитство или инстинкт за игра, се приближават твърде много до пространството на магарето. Магарето, запазвайки видим спокойствие, бързо оценява ситуацията. В момента, в който установява, че посетителите са прескочили границата, реагира с удивителна прецизност. С бързо и координирано движение захваща кратко за опашката едно от кучетата и го събаря, карайки го веднага да разбере, че присъствието му не е желано. Посланието е ясно, територията има правила и магарето гарантира, че те се спазват. Тук ставаме свидетели на урок по животинска стратегия. При появата на леопард, който се опитва да се приближи, магарето се оказва в трудна ситуация. Въпреки това, спътникът му, наблюдаващ сцената от късо разстояние, решава без колебание да се намеси. В следващ кадър виждаме, че и двамата започват да се движат координирано, затруднявайки всяко намерение на леопарда. Тази сцена започва с леопард, който упорито се опитва да се приближи към едро тибетско магаре. В момент на голямо напрежение, леопардът опитва да захване магарето за врата. Въпреки това, магарето, далеч от това да се предаде, реагира с възхитителна енергия. Запазва равновесие, въпреки тежестта върху себе си, и започва да се движи силно, за да отблъсне противника. След дълго боричкане, в което магарето показва невероятна устойчивост, успява да накара леопарда да прецени, че няма как да продължи и да се оттегли колкото се може по-далеч от магарето.
Това е ясен пример за това как упоритостта може да защити животно от трудна среща. В този момент напрежението достига своя връх, когато група вълци се опитват да се приближат до магаре. Въпреки това, преди всякакво физическо взаимодействие да стане сложно, магарето извършва впечатляващ език на тялото, неговата поза, начинът по който стои и сигурността, с която държи позицията си, карат глутницата вълци, които първоначално имат намерение да се приближат, просто да откажат плановете си и да се оттеглят. Това е урок за силата на присъствието. Магарето показва, че не винаги е необходим физически сблъсък, за да спечели битка, защото само неговата решителност и твърдост са достатъчни, за да отблъснат хищници, действащи в група. Това е демонстрация на тактическа интелигентност и доказателство, че тези пазители отлично осъзнават тежестта на собствената си власт. Тук се намираме с вълк, който постоянно дразни магаре. Последното се опитва да запази спокойствие, едва удряйки с крак, който кучето избягва, но враждебността на вълка надхвърля границите, стигайки до ухапване на врата. Минути по-късно магарето започва да губи търпение, а вълкът разбира, че събужда спящо чудовище, така че решава да го пусне и да избяга. В среда, където оцеляването е ежедневното предизвикателство, магарето е заобиколено от група вълци. Ситуацията е сложна, но магарето запазва пълно спокойствие. С изненадваща пъргавина, то заема позиция така, че никога не остава уязвимо, използвайки терена в своя полза. Всеки път, когато вълците се опитват да се приближат, то реагира с бързи и точни движения, които запазват безопасно разстояние. Например, събаря един вълк с тялото си и блъска друг с ритник. Неговото отношение е на несломима устойчивост, не се поддава на паника. Не знаем каква е съдбата на магарето, но е ясно, че то не е лесен противник. В следващия клип виждаме, че защитният дух не е само при възрастните. Младо магаре, чувствайки се притеснено от няколко любопитни кучета, които влизат в личното му пространство, показва изненадваща позиция. С решително плахо движение и твърда поза успява да държи кучетата на разстояние. Няма излишна агресия, само ясна предупреждаваща нотка. Това е моето място и трябва да се уважава. Вдъхновяващо е да видим как от ранна възраст тези животни показват зрялост и уважение към околната среда, които мнозина биха завидели.